Тежък инцидент беше избегнат по чудо във Варна. При саниране на сграда въжето на единия от работниците е било прерязано. От полицията имат подозрение, че зад опита да бъде спряна работата на майсторите стои жена от блока, в който е правена изолацията. Разследването обаче продължава. Историята накратко. В ранния неделен следобед Тошко и колегата му слагали топлоизолация на жилищния блок. Изведнъж въжето, на което виси Тошко, поддало и само бързата реакция на колегата му го спасява. За случаят е заподозряна жена, която малко преди това влязла в остри пререкания с работниците, защото закачили антената на телевизора й. Какво да се говори с кварталата, факт е развит, че въжето е отрязано и колегата му го е спасил да не падне. Това е друг път. Издирвате в момента, казаха, че от 2 дена и няма. Всъщност, жената, заподозряна, че е прерязала въжето си, беше вкъщи и очакваше полицията да я откара за поредния разпит в районното управление. Тя живее на 4-тият етаж и се казва Таня Георгиева. Отказа да застане пред камерата ни, но настоятелно попита защо точно тя е обвинена, а не всички съседи, живеещи от тази страна на блока. Не ми е приятно, че ме замесва в такива неща. Нито съм откраднал, нито съм убила. Работя, доставям средствата по необходимия начин. Това не е нормално. Разбирате ли? Строителят, извадил късмет, се казва Тошко. Прякорът му е шкурката, защото от години се занимава с изолации. Иронията е, че преди време той лично е направил санирането на апартамента и на въпросната госпожа. Преди 2-3 години също на мен ми прави изолацията. Преди 2 дена ми закачи антената. Аз бях вкъщи. Просто случайност, може би, не знам. При хубаво време, знаете, че сигнала няма причина да води. Прекъснат и излязах на терасата и постои време и гледам го, той е точно въжетата, но с люлката, с всичко, той е точно на антената. И викам, Тоши, моля ти се внимай, нямам сигнал в момента. Петък, събота, техник, как да търсиш? Той са 2 дена без телевизия. Все носи. Разследването по случая продължава. На Варненската улица под Игото вече 2 дни инцидентът е основна тема за вечерни междусъседски дискусии. Всички обаче са категорични, че за виновните наказание трябва да има. Строителят е имал късмет. Късметът обаче е липсвал в следващия случай.